Смалата. Как те викат? Смалата. Как го играеш ти? Играх от кипчек, пате. Лях пичек, прав пичек, дебе пичек, така пичек. Това какво е дето го имаш тук? Пред Айрбек ли е? Какво е? Това е най-новото мода от циганетата. Само се вика... Индийски танци. Индийски... Не, само се вика... Синджир такова. Синджир далавера, нали? Много ти ходи да знаеш. Червена усмивка имаш. Благодаря. Много си хубава. Къде работиш? Няма си показвам златото зъб. Златото, къде работиш? Къде работя? Да. Аз не работя. Вместо Синджир, къде си тръгнала? Аз... Златото зъб, за кой го тури? Дали го тури за някой за размен? Чукичика. Чукичика. Чика-чика. Може чукичика да игра. Чукичика го игра. И какво пиеш сега в момента? Ма стига в момента облак. Облак. Ти май си от Утракан, да знаеш къде так делам аз. Мога да играй кучек, трърлата. Пусти малко моля. Пусти малко такова. Тандракати, тракати, киракати, китакати, тракати, китакати, тракати, пуяка, киракати, китакати. Бăi, много я пуяк, повече от това не мога да излезе. Кулкирата. Бăi, душата. Ще вкарам в интернет да знаеш, ще станеш известна личност. Нямам мелодия. Тандрякачки, китакати, така. Това се седжира много корал, да знаеш. Бăi, как го направи? Дай. Аре ти толкова, без пари. Да, ще ставаш Ще известна. даваш 5 лева, ще ти гледам аз на тебе, ако искаш. Не, ще казваш така, малка ръка имаш, малък фуй държиш, голям го вадиш. Ще ми даваш ли 5 лева? Ще давам. Даваш ми 5 лева? Аз сега дай 5 лева. Не, аз сега дай 5 лева, дай едно космаче лебец, една пучица Ще сиренци. ми даваш ли 50 Ще лева? да дам циганче. Там долу са 50 лева, аз ги видях отдалеч. Браво, Ще ми браво. даваш 50 лева и там долу са 50. Видях ги. Дай 50 лева на мене, аз ще гледам на тебе. Искаш ли да ми гледаш на ръката? Ще ти гледам. Аз нямам ръка, бе. Мога да ти гледам. Слушаш по-мога ти изкарам. Аз нямам ръка, бе, брачета, аз ми боли. Слушаш тук мога да ти изкарам. О, бяла ръка. А сега... Много такова ще видиш. Бяла ръка, жълта ръка, хубава ръка. Може ли аз да гледам на момичето? Може и да гледаш ако си. Бяла було, малка ръка имаш, малък фуй държиш, голям го вадиш. 9 деца имаш, бащи ти им не знаеш. 9 дена, нито ти се спеши, нито ти се идеш, само ти се идеш. Вярно ли беше? Ами вярно беше. Магия са ти сторвали. За да разтурваш магия, ще даваш още 5 лева. Дай 5 лева. Чакай, как 5 лева ти давам аз на тебе си на мене да ми гледаш. Чакай, че някъде не да го Дай парите. Слушай, Лач, ще вземаш от комар мъди. Дай парите. Това парите. Благодаря. Парите тригам случайно. Слушай, Лач, ще вземаш от комар мъди, от жена цицка, от джаба уши. Всичкото това ще говориш, ама 3 дена и 3 нощи. На 4-тия ден ще излезеш на шарен кръстопът, дюбито с гола. С юлача, слушай мъж, не дих дена, с юлача ще се поливаш, докато ти те засърди, докато ти те силно ни заболи. Ако ни помага това, на чужда мъжта в гащата ще въркаш, голям късмет ще звадиш. А сега дай едно космаче лебец и една пучица сиренци. Да нараним циганчета. Чао.